Излезнах, върнах се и ми стана топло, брат. Портрет, автопортрет с пет песни, които, нали... Пет песни, които и да е парчета, няма значение, стига да отразяват съответно настроение. Като ми е ядосано, слушам по-агресив да мре. Конан, брат. Как ти кара да се чувстваш? Ми релиевд. Смисъл, такъв... Отмива ми... Фрастрейшна, така да нарека. Тоест, музиката е ядосана вместо теб. Да, I guess, да. Като ми е хубаво, в смисъл, като ми е chilled core, спокойно, т.е. обичам да слушам фънк музика. Примерно. Как така ратя да се чувстваш? Фънки. Опери, в смисъл позитивно. Няма значение коя песен, но от първия албум всичките песни са тип-топ. Ми е тъжно ми е, че слушам грънч, в смисъл Нирвана, Alice in Chains, някакви такива работи. Down in a Hole на Alice in Chains. Супер яката песен. Има ли други емоции? Освен ядосан, хепи и чил. О, има хиляди емоции. Да, не, са хиляди. Духовно. Духовно не се чувствам почти никога. Като имам енергия, като съм енергичен, т.е. обичам да слушам drum and bass. Вкарвате в така work зона, такъв мога да се концентрирам and shit. То това идва със самата енергичност, вероятно. Е, предполагам да. Та музика просто го подсилва. Да, подсилва го точно така да принася. Мога след Анел 33, има една песена на носа, така скаш. Да, опери. Като ми е носталгично, слушам Maiden, I guess. Те са ми много носталгични. Гледал съм ги много пъти, но така да няколко пъти на живо. Да, припомням си неща. Добре, благодаря. Да, ще забегай пак. Нюанси. Нюанси има, ама основните емоции са... Еми, според зависи. Yes.